Здравейте в 8.30 на 29 март с утрешните новини на канал 3 и продължаваме с темите от Народното събрание. Вчера на кръгла маса депутати, институции и представители на съдебната власт обсъждаха промени в наказателния кодекс. Какви предложения бяха направени, какви решения бяха взети? Надалина Анева от коларите на Народното събрание с събеседник по темата. Надя, отново към теб. Здравейте отново от Народното събрание. Вчера в рамките на правна комисия се състоя това обсъждане на 7-те проекта за промяна на наказателния кодекс. При мен сега е председателя на правната комисия Даниил Кирилов и Тодор Байчев, депутат от БСП, за да ми съобщят какво точно решихте вчера на това обсъждане, господин Кирилов. Изслушахме становищата на всички организации, които прецениха да вземат участие в това обществено обсъждане. Част от тях, разбира се, ги бяхме изслушали в редовното заседание за първо четене на Комисията по правни въпроси. Разбира се, фокуса беше върху правителствения законопроект. Другите 6 не бяха коментирани и обсъждани, макар да дадохме възможност за това. Ние ценим становищата на бизнес организациите, на Висшия адвокатски съвет, на Върховния касационен съд, на Върховна касационна прокуратура. Съобразявахме ги и в дебата, който се проведе прегласуването на първо четене в Комисията по правни въпроси. Направили сме изводи, определили сме кои са точно най-конфликтните състави. Смятам, че сме дали и гаранции за това, че ако получи подкрепа този законопроект в пленарна зала на първо четене, ние ще направим съответните предложения, така че да не се случат негативните опасения на бизнеса. Подчертавам нашето уважение и респект към българския бизнес. Не би трябвало това да се приема като негативно отношение към тяхната работа, а напротив към стремеж законодателя да създаде по-добри предпоставки за предотвратяване на всяко едно недобросъвестно действие, няма да казвам престъпно действие, в бизнеса. Бизнесът се страхува, че с този законопроект става по презумпция виновен. Дори ако не изплати заплатата на един работник за един месец, може да попадне в затвора. Така ли трябва да се чете този законопроект? Има ли такива вратички в него? Не подкрепям точно това тълкуване, което беше развито в дебата, включително и в медийното пространство въобще, но при всички положения го вземаме предвид. След като сега се тълкува така, ние трябва да разграничим много прецизно съставите, така че въобще да не се стига до съмнение, че се залага такъв контекст в един евентуален наказателен състав. Не, тук се криминират, тук, ако биха се инкриминирали, това биха били най-тежките деяния на злоупотреба с имуществото на повереното за управление търговско дружество. Да, което е обществено значимо и би следвало да се криминализира. Господин Байчев, миналата седмица тези законопроекти бяха включени в дневния ред на Народното събрание. Когато Даниил Кирилов предложи да се изчака известно време, за да се проведе тази дискусия заради напрежението в обществото, вие от БСП искахте спешно да се гледат тези промени. Не беше ли полезна дискусията вчера? На практика дискусията беше без никакво значение, тъй като тази дискусия трябваше да се проведе преди първото четене и преди първото разглеждане на законопроектите в комисия. Това на практика ние сме ги приели вече и разглеждането на законопроектите, обществената дискусия се обезмисля, тъй като ние не сме взели предвид желанията на работодателските организации, а и на другите такива организации, които имат различно мнение по въпроса. Другото, което искам също да вметна е, че на това обществено обсъждане все пак се постигна едно обединение около една позиция, а именно включително и работодателите, включително и ВКС,
стигнаха до извода, че е по-добре законопроектът да бъде изтеглен, да бъде преработен и отново да влезе, отколкото сега в движение да правим поправки. Защото на принципа на проба-грешка в съзнанието и в спомените на хората остават само грешките, не и пробите. Другото, което също мога да добавя към този законопроект, че създава се едно условие за един магистратски и чиновнически натиск. И ако преди рекета се извършваше от един момчета с анцузи и с бухалки в ръка, сега ще бъде с хора облечени в костюми и с тоги и с наказателен кодекс в ръка. Ще изтеглите ли този законопроект, господин Киров, или по-скоро ще го ремонтирате между първо и второ четене? Първо искам да кажа, че няма излишно обществено обсъждане. Това обществено обсъждане беше полезно, защото то е преди гласуването за първо четене в пленарна зала. Така че той има своята сериозна тежест. Освен това, пак повтарям, и в самото заседание предходната седмица в правна комисия дебата беше много задълбочен. Втората реплика, която бих искал да направя, е за съотношението на неприемливите текстове спрямо тези, които получават подкрепа. Защото ние говорим по същество само за два текста, които действително събудиха реакция, остра реакция в бизнеса, но не говорим за около 14 текста, които са безспорни и никой в обществото или в правната експертиза не ги коментира с негативен оттенък. За окончателния резултат, т.е. дали ще бъде подкрепен в пленарна зала или няма да бъде подкрепен, ще направим обсъждане в парламентарната група, ще вземем съответно нашето решение. Смятам, че всички колеги пък от другите парламентарни групи ще сторят същото. Бих казал, че дори да се стигне до неподкрепа, това не трябва да се възприема като един негативен резултат. Това имах възможност да го коментирам и с преговорния екип, който е по механизма за сътрудничество и оценка. Ние изразихме нашето становище с оглед възникналия обществен дебат и реакция на бизнес организациите. Колегите от Главна дирекция правосъдие на Европейската комисия верифицираха, т.е. подкрепиха, казват дори да има такава реакция. Опитайте с дебат да преодолеете това негативно отношение и да стигнете до един компромис. Така че дори да нямаме да отхвърлим законопроекта на първо четене, ще остане да търсим адекватни, точни и приемливи. Приемливи за всички страни решения. Така че, вижте, и в бизнеса има достатъчно притеснение за това доколко са охранени добрите правила и доколко има риск да се извърши едно или друго престъпно деяние. Да, верно е, ние сега имаме състави, които предпазват и регулират бизнес отношенията, но идеше реч, действително смятаме, че препоръката, която беше дадена от екипа за техническа подкрепа, тя имаше своето обяснение. Има също така и своята история в европейския дебат. Ние не сме първата държава, която дискутира този въпрос. Тази дискусия за Централна Европа се е състояла преди 7 години. Към кои, какъв тип престъпления са криминализирани? Сега ще ви дам думата от работодатели. Нека да не дефинираме кръга работодатели, защото това наистина би сочило на ония пример, който ви дадохте. Ние сега имаме състави, които касаят грубото нарушение на трудовоправните отношения от силната. Всичко е гражданско-правна материя, няма наказателна отговорност.
Точно така. Имаме състави, които касаят злоупотребата с доверие. Също така имаме състави, които обхващат всички икономически престъпления, най-описателно казано. Господин Байчев, реагирайте на думите на господин Киров, но все пак, вие сте социалист и да не би в момента да се окаже, браните интереса, БСП браните интереса на работодателите. Те естествено скочиха. Наистина те понякога прекаляват с отношението към работниците, неплащане на заплати, осигуровки. Вие сама казахте, че това са гражданско-правни отношения. Наказателният кодекс няма място в гражданско-правните отношения. При тях гражданско-правните отношения има и гражданско-правни последици, а не наказателно-правни последици. Това е едно размиване на границата между наказателния кодекс и гражданския процесуален кодекс. Другото, което също искам да кажа, е, че по този начин, с това размиване на граници, по реда на гражданското право се дължи една такса в размер на 4% от материалния интерес, която ще бъде избягвана много удобно, като се завежда иск по наказателно право. Другото, което също искам да кажа, нормите, които не са спорни, това наистина има някои неща, по които ние не спорим, са в чисто формален характер и бих казал, нали, най-общо, да, никой не желая корупция, включително и в БСП. Но искрено се надявам, при разглеждането на законопроекта в зала, в ГЕРБ да наделя здравия разум над здравите сили. И това го казвам така с известна ирония, защото не всичко, което изглежда престъпление отстрани, в действителност е такова. На нас гражданите наистина се иска държавата да се влезе в функциите и да имаме една силна държава, на която ние да се облягаме и тя да регулира нашите отношения. Но в настоящия случай няма как това да се получи. Другото, което също мога да добавя към настоящия случай, е, че публично-правните отношения се регулират и управляват на съвсем различен принцип от частно-правните отношения. Докато за публично-правните отношения е характерно една прозрачност и ефективност при изразходване на средствата, при частно-правните отношения имаш свобода на договарянето, свобода на избор на партньора, имаш свобода на ценообразуването. И не винаги цената е решаващият фактор при определянето на изключването на някоя сделка. Също така мога да добавя, че в частния сектор съществува една стратегия за развитие на дадената фирма и няма как управителят на фирмата да разкрие тази стратегия предварително пред своите партньори и изобщо на гражданското общество, тъй като всеки един би могъл да се възползва от умствения му потенциал. В кой случай, господин Киров, според вас е допустимо прокурор да влезе в частна фирма? Нека преди това да се опитам да дам два примера, защото някак много едностранно даваме примерите и бих казал, че рискуваме нашите зрители да останат с не много правилно убеждение за това какво всъщност се предлага. С промяна в обхвата на понятието длъжностно лице, например, ако лекар сега ви поиска 3000 лева за операция, той няма да бъде съден за подкуп. Но ако се приемат сегашните правила, да, и в крайна сметка наказанието му ще бъде глоба. Ако се приемат сегашните правила за обхвата на това понятие, той ще бъде съден за подкуп. Ако вие отидете пред нотариус и лъжите за това, че сте владели един имот 10 години, вие сега ще бъдете наказани по най-общите състави за деклариране на неистински факти и обстоятелства. Но ако това влезе като състав, това ще бъде тежко квалифициран състав на лъжесвидетелства. Абсолютно съм съгласна такива казуси да бъдат наказани. Господин Байчев, какво мислите? За първия казус ми трябва малко повече време. Втория е по член 313 от наказателния кодекс, деклариране на данни с невярно съдържание. Така че на практика ние всичко си го имаме това и то е криминализирано. Въпросът е да се прилага. Другото, което мога така също да разширя и аз периметъра, аз искам да обърна внимание върху това.
че в настоящия момент много гражданско-правни казуси ще бъдат вмъкнати в наказателния процес и ще бъдат разглеждани като наказателни такива. И прокуратурата, вместо да се върши работата по наказателния кодекс, тя ще бъде принудена да се занимава с доста странична дейност и най-накрая нищо чудно, както в момента едно от основанията за образуване на досъдебно производство е, че казусът е гражданско-правен, да се окаже, че няма извършено престъпление. И това всичко ще бъде за сметка на българския данъкоплатец. Частично ще се съглася с тази част от изявлението на колегата, която касае стриктното разделение на видовите отговорности. Комисията по правни въпроси последните две години, макар и в два различни парламента, последователно следваме тази политика на прецизност при разграничението на отговорностите и спазване на принципа не два пъти за едно и също нещо. Изпълняваме препоръките на Европейския съд в тази връзка. Така че при всички положения за прецизиране на съставите, ако се получи подкрепа на първо четене, ние специално ще поискаме помощта на Консултативния съвет по законодателство, на правната наказателна доктрина, която, за съжаление, вчера отсъстваше. Много от именитите професори дадоха правни становища в публичното пространство, но, за съжаление, не се явиха вчера на общественото обсъждане. И другото, което предвиждаме, ако има такава подкрепа за на първо четене в пленарна зала, е да създадем възможно най-широката експертна работна група, точно за да прецизираме действието на всеки един от съставите. Включително, тук без да отправям укор към работната група, която е била в Министерство на правосъдието, но специално за някои от предложените изменения в съставите трябва да се направи прецизен анализ на досегашното прилагане, с което ние не разполагаме. Така че това е работа, която, ако вървим напред, задължително ще бъде свършено. Аз бих желал да обърнем малко внимание на фактите. Последните три доклада на Европейския съюз, мониторинговите, навсякъде се говори за корупция по високите етажи на властта. Ние в момента правим имитиране на дейност и нищо повече. Това първо. Второ, за 2016 година има 8 завършени дела за корупция по член 225 буква В. 8 дела, от които 4 са с оправдателна присъда, 4 са с осъдителна присъда. Тоест, или няма никаква корупция, няма нужда от такова законодателство, или корупцията е на съвсем друго ниво и се отнася за съвсем друго качество на обществено-политическия живот от това, към което ние сме се прицелили и насочили. И именно поради тази причина всичките хора, особено бизнеса, който се сблъсква постоянно с административните тежести, и именно там има корупция, където има пресечна точка между частния интерес и обществения интерес и обществените средства. На практика корупция няма само между два частни субекта. Това са единични случаи. Не искам да развивам спекулативната теза на колегата. Само ще посоча, едното не изключва другото. При това, точно в мониторинговите доклади, за които той споменава, изрично е дадена препоръката, че по отношение на състава на 282 трябва да се предвиди него, да се преосмисли неговото прилагане и в частната сфера. Това е бил мотива на Министерство на правосъдието да тръгне в изпълнение на тази препоръка. Не искаме да сравняваме проявлението на това явление в двете области. И не искаме по никакъв начин да ги смесваме. Затова приемам частично и критиката, че тук законодателният подход би следвал да бъде различен за двата отрасъла на обществените отношения. По никакъв начин тези изменения не променят политическата, стратегическата цел за борбата с корупция. Също така вчера в дебата бившия вицепрезидент
госпожа Маргарита Попова даде много интересен аспект. Представител на Българската стопанска камара. Точно така, сега представител на Българската стопанска камара. Тя казва, бизнеса се оплакваме едва на четвърто място от корупцията. На нас най-големия проблем не са административните процедури. По тази причина и на настоящото правителство една от основните приоритетни цели е промяна в и облекчаване на административните режими. Понеже явно госпожа вице-президента даде наистина интересни идеи. Друга нейна идея беше да се осъществи един мониторинг върху явлението корупция, да се изследва неговия генезис, да се направят едни изводи и едва тогава да се направят предложения за промяна в наказателния кодекс. И бих желал, нали, да последваме нейните съвети и нейният пример, който ни даде, защото мисля, че е удачен за настоящия момент. Аз много благодаря за този разговор. Надявам се, че дискусията вчера е била полезна. Наистина, борбата с корупцията не опира само до промяна в наказателния кодекс. Тя е много комплексно явление. Приехте цял закон, създадохте агенция, която започва да работи. Така че ще видим как оттук нататък ще се развият нещата за борбата с корупция. Разбирам, пожелавам ви успех от сърце. Разбирам, че тепърво ще има политическо решение за това как ще се постъпи с проекта за промяна в наказателния кодекс. Така че оставаме в очакване следващата седмица, за да видим дали той ще бъде изтеглен или ще бъде ремонтиран между първо и второ четене, но има воля за това. Това е от тук.